Ето едно прекрасно видео днес. На Тенерифе. Един от най-хубавите плажове. Най-големи остров. На Канарските острови. Сега влизам да се къпа малко. Днеска е 25. Ето му във водичката. Ето го в плажа. Във водата съм. Отсреща са детските добиваеми. Топси, топси. Прекрасна местенце. Моята местенце. Хоп. Супер. Пети ноември 2015 година. Тенерифе е най-големия от Канарските острови. Супер!